Мой гост е Димитър Делчев, председател на Движение България на гражданите. Разбира се, ще говорим за вашето решение да замразите членството си в Реформаторския блок, но не можем да не коментираме и горещи теми от деня. Първо, разбира се, от Русия и как вие в ДБГ коментирате това, което стана с посещението на руския патриарх, след това с искането на оставка от БСП и от Волен Сидеров на Валери Симеонов, заради това, че каза няколко истини за въпросния патриарх. Винаги, когато в България идват представители на чужди държави, има определен дипломатически протокол. И когато този дипломатически протокол не бъде спазен от гостите, аз мисля, че представителите на българската държава също им е позволено да излязат от същия този протокол. Това, което казваме, е следното. Когато на тебе ти се карат и те назидават, редно е ти също да покажеш кривиците в очите на каращия се и назидаващия. В този смисъл, аз мисля, че представителите на българската държава можеха много по-ярко, много по-достойно да защитят българския национален интерес и българския суверенитет. В крайна сметка ние не сме васална територия на Русия, така че някой да идва и да ни назидава. Не трябва, естествено, да забравяме, че все пак тук говорим за духовник, не за представител официален на руската държавност. Така че случай е изключително специфичен, но нападките, които се разиграха след това, показват едно единствено нещо. Това, че управляваща коалиция е изключително нестабилна. Тя е нестабилна поради причина, че партньорите в нея имат много тежки взаимоотношения, лични. И това е всъщност показателно за това, че те нямат дневен ред, нямат политики, които трябва да изпълняват, нямат определени резултати, които да постигнат за хората. Повишаване на доходи, реформа в съдебната система, в сигурността. И поради тази причина те занимават с интриги, с взаимни нападки. И кое наричате интриги? Сега, това, че Валери Симеонов каза истината за патриарха, руския патриарх. Аз не говоря за Валери Симеонов. Да ви ли направи впечатление? Как коментирате от политическа гледна точка, че Волен Сидеров, който е част от управляващата коалиция, и Корнелия Нинова от опозицията БСП бяха в един строй? Ще направи ми впечатление това, че едни започнаха да защитават интересите на Русия, други започнаха да нападат Русия. А тези същите, всичките, и Волен Сидоров, и Корнелия Нинова, и Валери Симеонов наричат себе си български политици. Това за мен не могат да са политици, които защитават национален интерес. В крайна сметка, наистина ние не бива да позволяваме една чужда държава, която е Русия, да идва и да ни назидава. И то в предизборна кампания. Като си правят предизборна кампания, си я правят от тях. Волен Сидоров, като иска да прави защита на руските национални интереси, да отиде да стане политик в Русия, не да ми е политик тук в България. Нали си спомняте, че той започна кампанията си за евроизборите, миналите в Москва? Това е много показателно. Си спомням и това е наистина показателно. Аз не знам кой български патриот би гласувал за човек, който очевидно, че всеки път, когато се активира нещо против Русия, той скача като матрос в Новозаград. И което е най-любопитното, че казва, че 19 век не е имало България. Не е имало българи, че всичко се нулира и започва от 3 март. Да, ясни са нещата. На историята. Нали видяхте, че днес има отново желание, беше изразено от министърката на енергетиката Теменужка Петкова, за рестарт на Белене. Макар и плахо с консултации с Европейската инвестиционна банка. Вижте, това правителство направи няколко много силни знака за това, че мита за това, че ГЕРБ е дясна партия, отдавна вече е отпадна. Рестарта на Белене, който никой не казва, но отново ще се строи от Русия, и е също толкова неизгоден проект за България, колкото беше преди една, 2, 3, 5 години. То за това и не се случва Белен, защото ако беше изгоден проект, ако България щеше да печели от този проект и имаше пазар за електроенергия, който Белен ще произвежда, той щеше да бъде построен много по-бързо и вече България да печели, но то е точно обратното. Всъщност Белен е една дупка, в която ще бъдат наляти милиарди. Но аз мисля, че тук има нещо друго. Рестарта на темата за Белене цели да покрие другия мега скандал в енергетиката, и това е продажбата на ЧЕЗ.
Всъщност продажбата на ЧЕЗ разкри, маските паднаха и стана ясно, че това правителство по някакъв начин иска да сложи ръка на енергийния, на ЕРП-то. На ЕРП-то, което доставя 3-4 милиона, което доставя тока на 3-4 милиона потребители. И от тук следва, че това правителство е стигнало до там, че не само, че не може да се бори с корупцията, то я по някакъв начин захранва. И как ще... Ясно е, че днес шефа на надзора на ЧЕЗ в Прага казва, абсурд е да допуснем българската държава. Явно, че може би Гинка Върбакова няма да намери парите. И каза това, което е наистина шокиращо, е, че, пак казвам, това са думи пред Националното радио на шефа на надзора на ЧЕЗ, че не са желани. Той лично посочи и министър-председателя, че не са желани в България. Тогава как държавата ще сложи ръка? Изобщо ясно ли е кой стои? Дори, Гинка... Кой знае кой стои за тази сделка? Вие знаете ли? Гинка Върбакова, ако тя придобие бизнеса на ЧЕЗ, тя ще е този, който ще дърпа шалтера и ще го пуска на Министерски съвет. Както и на прокуратурата и на ДАНС, но на Бойко Борисов. Тя може да му дръпне шалтера буквално, защото тя ще доставя тока до Министерски съвет. Въпросът е друг. Въпросът е, че не тя ще... Главата, която ще взима решенията. Да, тя е едно лице, тя е една маска, която е поставена, за да тръгнат всички да се вайкат и да кажат леле как Гинка, но зад Гинка стоят други Кой големи стои? Интереси. Кой? Ролята на държавата беше точно това. Да докаже кой и него да го видим това кой, дали е ония кой, който всички си мислим, или държавата да спре сделката. Защото, извиняйте много, аз като български гражданин, който му пука и иска тази държава да се развива, искам банките, искам медиите, искам електроразпределителните дружества да са в ясен собственик, за да знаем утре, който източва държавата, държавните пари и хазна или който вдига цената на тока, да си понесе отговорността. А не да се представят някакви сламени хора и да носят отговорност хора, които на практика не взимат решенията и не дават парите. Само, че държавата казва в лицето на прокуратурата, на енергийния регулатор и така нататък, че ще проверяват, когато има сключена сделка. По закона за мерките срещу изпиране на парите, всяка сделка над 30 000 лева трябва да бъде проверена от ДАНС. Тоест тази сделка е трябвало да бъде проверена много отдавна, превантивно, и тя може би е била проверена или може би тази проверка е била спряна. Независимо от може битата, оценката за тази сделка е една. Това е една тежко корупционна сделка, защото тук мита за частните предприятия отпадна отдавна. ЧЕЗ не е частно предприятие. ЧЕЗ е предприятие, което се владее от държавата 70%. Та тази корупционна сделка трябваше да бъде спряна на момента и да не се случи. Защото това е бъдещето на 3 милиона потребители. Цялата Западна България. Добре, влизаме в политическите теми. Вие вчера през уикенда на заседанието на Националния си съвет в Хисаря решихте да замразите участието си в реформаторския блок, защото казват, намирате го за недостатъчно опозиционен. Как така стана, че изведнъж сега разбрахте това? Натрупаха се различни факти и поводи, които ни накараха да мислим, че това решение, което ние имаме на реформаторски блок, всъщност, може би с това трябваше да почне, реформаторски блок е взел решение да е опозиционна политическа сила. Но ние се убедихме, че част от хората, които са в реформаторски блок, се пишат опозиционери само на думи. А всъщност правят точно обратното. Подкрепата, която се оказва в ключово тежки моменти за това управление. Какъв смисъл подкрепата? Смисъл, подкрепа под тази формата среща на... Тази при Валери Симеонов това с е, това Лукарски е, и Мостов. Това е един повод, един пример, пореден пример, в който в най-тежките моменти правителството му се прави кризисен пиар. И реформаторския блок се сочи като, видите ли, някакъв външен помощник, някаква спасителна мисия, хуманитарна мисия за спасението на ГЕРБ и патриотичния фронт. Законопроекта, който колегите, които бяха на тази среща, господин Петър Москов и останалите, предложиха на Валери Симеонов, не е добър законопроект. И ние се противопоставихме на този законопроект, защото той дава правомощия на ДАНС да проверява сделки
неясно за какви дружества, защото в законопроекта се казва, че Министерски съвет определя кои ще са дружествата стратегически за национален интерес, без каквито и да било критерии. Сега това е все едно, ние да кажем, службите за сигурност ще проверяват отутре всяко ваше медийно предаване и ще го разрешават или няма да го разрешават, но без никакви критерии. Тоест, те стават на практика вашите собственици. Това ли беше капката, която... Казвам, че ходенето с един такъв празен чек, както аз го наричам, е обслужване на интереса на ГЕРБ и Обединени патриоти. Аз не мога да приема такова нещо да се случва имаше, за моя сметка. Делчев, сякаш имаше, за разлика от другите пет дясноцентристски демократични партии, сякаш имаше при вас за движение България на гражданите едно трудно излизане от властта. Нека така да го кажем. Все пак Меглена Кунева беше в правителството предишното и така нататък и Москва. Вижте, не бих казал, това е силно, доста пресилено твърдение. Да, ние останахме почти до края в рамките на 43-то Народно събрание. Защо? Защото ние бяхме започнали реформа в изборния кодекс, а именно електронното гласуване и машинното гласуване. Ние се бяхме захванали с направата на един истински ефективен антикорупционен закон, който, както се видя, откакто ние не сме в парламента, беше тотално махнат. И те много неща зъби. Вече не са на дневен ред. Няма да изборявам. Съдебна реформа. Спряхме един безумен опит на ГЕРБ по наше време да национализират пенсионните фондове. Сега виждаме, че се опитват и други неща да национализират. Да, извинявайте, не стои много сериозно сега искането ви за оставка на правителството. Само да кажа, това беше преди година и половина. И когато ние видяхме, че ГЕРБ не желая да се съобразяват, ние им поставихме срок, от който от него нататък ще излезем. И очевидно, че този разрив между ГЕРБ и нас е бил проектиран от самото нежелание на ГЕРБ да правят каквито и да било реформи. Това си пролича и в рамките на 43-то Народно събрание, и след това, когато ГЕРБ взеха властта и отмениха на практика всичко, което бяхме започнали по време на 43-то. А сега защо направо не излизате? И което е другото? Причината е, на ДБГ има ли ги в структурите на властта? Причината е една единствена. Ние не излизаме сега, веднага, а даваме един месец срок, защото искаме да чуеме и нашите хора по места. Това е единствената причина, поради която не взехме това, така да се каже, генерално важно за нашата партия решение, защото ние сме от 4 години в реформаторския блок. Хора във властта, в смисъл ДБГ да е дал кадри за това управление в рамките на 44-то Народно събрание, ние нямаме. ДБГ не е предлагал нито министри, нито замминистри, нито каквито и да било кадри в рамките на това управление. Очаквате ли до един месец и какъв отговор от господата Лукарски, изобщо тези, които остават в реформаторския блок, които ще могат ли да използват апропо името? Това, което ние желаем да чуем от колегите, са три неща. Първо, Реформаторски блок иска незабавната оставка на това корупционно управление на господин Борисов и на неговото министерство. На второ място, ние искаме незабавно започване на създаване на реформаторски общности за демокрация. Това са един вид анти-ГЕРБ коалиции по места, които да разбият феодалния момент, модел, по който се управляват общините. И на трето място, крайно време е да се напише една истински смела реформаторска платформа, която да предвиди реформи в четири много важни сектора. Трябва да завършваме, да. Сигурност, образование, борба с корупцията и повишаване на доходите. Мислите ли, че това ще стане за един месец? Вижте... Да или не? Колегите, в тях е топката. Но това, което ние правим, ние не се присъединяваме от това ДБГ да остане самостоятелна политическа сила и да започне да изгражда наново този център на алтернатива на това порочно управление. Бихте ли се присъединили, последен въпрос, Дане, бихте ли се присъединили към петте партии? ДСБ, Да България, БЗНС, На този ДЕОС. Етап този въпрос не стои за нас. Да, ние ще търсим подкрепа и партньорство от други политически сили за свалянето на този корупционен модел, но за нас не е страшно ДБГ да остане известно време и самостоятелно на политическия терен. Много благодаря, Димитър Делчев, лидер на движение България на гражданите.